Добър вечер, добър вечер. Добре дошли в сегмент номер 2. Знам, че всички чакате Хари Потър и магическата пръчка на Валя и господин Ананиев и господин Коцев, доколкото разбрах. Абсолютно. Аз съм наистина, който не играе Hogwarts Legacy, но по това, което гледах, наистина изглежда обещаващо. Но преди това с господин Коцев, много ми е драго, си поговорим по една тема и веднага започнах да чета лавчетата, какво било това геймърско бюро. Това било маркетинг, като сложиш думата гейминг, всичко струва по-скъпо и така нататък. Така че ще е доста така интересна тема. Първо, Коци, ти преди да влезем така в темата, има ли такова животно гейминг бюро или има само бюро? Преди да влезем, какво ще кажеш? Значи, първо, винаги го има маркетинг момента с нещо, това е ясно, да го наречем това е ясно. Гейминг. Нали? Така. Това е неизбежно и издържи за всичко, дори гейминг чаша. Да. Но естествено, че самото бюро само по себе си може да бъде погледнато по много начини. Може да бъде погледнато като бюро, на което искаш да цъкаш игри, да, т.е. потенциално бъде гейминг бюро. Може да бъде бюро, на което искаш да цъкаш игри, но да бъде по офис погледнато, да бъде по вкъщи погледнато. Параче, дай първата картинка, гейминг върс офис, да. Или да бъде крайно различно. Да, ето тук, да. И да, ориентирано към различните нужди на потребителя, според мен. Пък вече как ще го кръстим, това е според мен последното. Тук една картинка сме взели от интернет, от Autonomous AI, които са направили една така хубава картинка, гейминг срещу стандартно бюро. Сега, аз за така доста се подготвих по темата. Така, слушам те. Да, защото усещам, че ще има какво ми пречи да си купя едно бюро, нали, от еди кой си магазин и така нататък. Аз ще кажа следното нещо. Преди обаче, нека да се замислим защо IKEA направиха партньорство с ASUS. Отговора на този въпрос е колкото маркетинг. Две и че в крайна сметка IKEA са име, емблема за мебели и така нататък, но ASUS са пък име за гейминг. Mm-hmm. И едното и другото се получава така много, много добра синергия, нали? Абсолютно. Една много хубава дума, която го се най-нев обичам да използваме синергичния ефект. Абсолютно. Като да. Но реално, какво обаче е интересно за гейминг бюрата? Аз направих едно проучване, разсъках някои модели, които имаме ние, модели, които се предлагат на пазара. За мое огромно съжаление, мебелните магазини слагат думата гейминг на бюро, което изглежда по-различно от маркетинг гледна точка. Тук си абсолютно прав. Праш, я да е другата снимка да видим едно гейминг бюро, което ние предлагаме. Така, ето това е бюрото Thunder X3 на марката Thunder, която е под разделение на марката Aerocool. Ние имаме правата за България. Сега, това бюро, веднага ще кажете, окей, визия. Съгласен съм. Това е едното нещо. Но тук има някои много скрити елемента, които аз съм дължен да кажа. Първият елемент е повърхността. То имаш водоустойчива повърхност. Mm-hmm. Това бюро го сложихме вчера в гейминг стаята и аз ливнах една вода отгоре. Умишлено. Водата остана отгоре, не се разтече и след това просто я обра. Това е специално, това е бюро, което не идва с пад на него, аз идва по този начин, нали, можеш да сложиш пад, слагаш си стандартен пад 900 по 400 или 1220 на 600, това са ти XXL и XXL. Другото нещо е, това нещо ти е така оптимизирано, че спокойно можеш да сложиш 227 или 224. Ако сложиш 224, можеш да сложиш компютъра горе. Ако сложиш 227, най-вероятно няма да имаш място. Сега знаем, че кутиите стават все по-големи. Абсолютно, подсилено е за товар. Абсолютно официално това си е подсилено за товар. 100 кила, даже и 120. Идеята е, че ако сложиш отгоре и кутия, тя може да е по-тежка. Знаеш, ти имаш една хубава гейминг карта, която е доста така голяма. Другото, което е измислено специално при този модел, е кейбъл менеджмент. Са много хора ще кажат, какво означава кейбъл менеджмент, нали, на едно бюро. Обзето кейбъл менеджмента се изразява в това нещо, че имаш изрязано за кабелите готово, което го имат доста от моделите. Но специално този модел, това, което ми харесва, не се вижда обаче на снимката, е, че отдолу има една тава. И в тая тава ти можеш да си прибереш всички други кабели, които да не ти висят отдолу. И вече след това можеш, буквално ако контактът ти е под бюрото, просто да ги свържиш. Или нещо, което е още по-готино, дига си разклонителя,
влиза в отдолу тавата и всичко идва там и буквално имаш един кабел, който е перфект. Това са дребни неща. Сега някой ще каже, аз мога да си го поръча, мога да ми го направят. Съгласен съм, нали? Не го коментирам като факт. Но в крайна сметка това са едни така елементи. Поставката за слушалки, някъде имаме и поставка за чаша, което е готино нещо. Сега някой ще каже, на мен не ми трябва, по-хубаво да го има, отколкото да го няма. Да, готино. Освен за слушалки, може да се ползва и за друг тип неща. Нали, примерно, много хора вече имат повече от една мишка, нали, нормално. И така. И нещо, което изключително много ми хареса, специално в това бюро е, имаш най-отдолу на кръчетата регулируемост на височината. Имаш един луфт. Затова колегите ще го видят, наши зрители ще го видят, Валя и Кико сгубяха това бюро, а пък Перси сгуби другото по-лесното. Те го сгубиха правилно, Перси го сгуби по-монтански, това ще го видите на едно видео. Другата седмица. Не случайно и Валя и Кико казаха, че за това бюро малко повече време трябва да се сгуби, тъй като има ето тия тънки моменти, които са си много важни. Така че, тия дребни детайли правят думата гейминг. Нали? Както има ергономично бюро, което пък е вече другото нещо, така има другата, нали, думата гейминг. Искаш ли аз да ти разкажа моите впечатления? Така че това примерно ти го казвам като, нали, защото от снимката не можеш да го видиш, но реално това са едни такива екстри. Аз ги наричам, които са полезни. Абсолютно. Аз на база на това, което ти каза, аз имам едно нитро бюро моето студио. Там буквално, което бях видял от тук. В джипле, че го има съвсем случайно. Дойде ми, но понеже ми се счупи. Аз преди това бях с една маса, която се отваряше по един много специфичен начин. И тя се разглоби буквално в ръцете ми. Реших, че искам да си взема такова бюро. Конкретно исках да си взема електрическо, защото смятам, че е много удобно. Удобно е да мога да се приближавам, примерно като снимам отгоре, вместо да мърдам, нали, камерата нагоре надолу, още по-удобно да мога това. Но, както ти казваш, ще си поговорим за електрическите бюра малко по-късно. Иска да кажа за основата. Това моето е с пат отгоре, но точно пак това ще има ще да кажа. Някаква такава основа, която не поема вода, защото аз разлях едни води отгоре и наистина останах много щастлив, така да се каже, от това, че повърхността му е защитена. Защото ако е наистина чисто дърво, много повече може да се нарани. Също така, това, което ти казваш с кейбъл менеджмента отдолу, даже някои бюра имат и по самите крачета още по-добре направени неща за хващане. Та, наистина, и аз смятам, че ако има как да разграничим гейминг бюрата от стандартните бюра, то това са наистина тези малките неща, които ни карат да кастомизираме или така да използваме по-задълбочено самото бюро от чисто и просто стандартните неща, ами за именно за някакви гейминг работи. Това, което ти също спомена за отстрани държача на слушалки или на нещо друго. И на чаша има да си сложиш, човек. Шише за вода, кенчи от бира. Янко ми подари такава поставка за чаша. Ми аз преди никога сигурно нямаше да потърся да си взема, но откакто той ми подари, почти винаги си държа там чашата. Така че, наистина, това са от тия неща, които ти най-вероятно няма да си вземеш бюрото заради това, но като ти го има, каш, това е готино, ще го ползвам. Тук мина, прав, дай другата снимка да видим Валя какво е избрала. Това е твоето. Само, че с изцяло черната повърхност. Да, значи това ти е D16 бюрото. Значи, презумпцията да има гейминг бюра е с идеята, че геймъра иска да има екстри. Тоест, това не е ежедневно бюро тип офис, където може би гониш ергономичност, гониш някаква визия, гониш някакъв дизайн. Малко или много офисната работа е статична. Нали? Идеята е, че геймъра първо ще стои повече време на това бюро. Това е презумпцията. Особено като излезе Хогвартс Легаси, както разбрахме от Валя, как тя още якото не си е свалила и вече прави магии. Не на последно място, кара ти кажа, тези екстри са с идеята, че като стоиш по-дълго време, ще ти трябва да станеш да пиеш вода, обаче спирно ти стирейдваш, няма да станеш, директно ще вземеш и така. Визията е ясна. Сега визията на някой му харесва изчистено.
и така нататък. Затова си има, тайниш. Значи аз нямам нищо против офисни бюра, нито пък съм за гейминг бюрата, но ние с тебе все пак говорим къде е разликата между гейминг и офиса. Опитваме се да ги разграничим. Иначе да, всеки сам си избира какво му трябва и какво има нужда. Това, което нали, ти загадна, вече отиваме към електрическите бюра. Сега, Дабарас, който хората познават от чата, ти също познаваш, тук всички познаваме. Дабарас, знаеш, че е мебелджия, има фирма за мебели. Да. Когато аз му казах, че електрическото бюро, това, което ти имаш, струва 900 лева, 900 и няколко лева, той каза, само механизма, цитирам ти го, само механизма за това бюро струва 800 лева. Само механизма. Каза, това е от думите на мебелджия, тъй като той ни прави мебелите, шкафчета в сервиза. И каза, че наистина, това, което получава за цената си с цялото нещо, знаеш, тук имаш метални крака и кейбъл менеджмент по тях и пак регулируемост. И пада, който ти е голям, нали, тук все пак говорим, че това бюро може да сложиш 3 монитора, първото може да сложиш 2 монитора, каза, че наистина си заслужава цената и ако това трябва да го направиш в дърво или мебелджия да ти го направи, само механизма да го вземи за дигане и за сваляне, ще ти струва и ни пари. Така че нали, като мнение негово, аз, тъй като ние също ползваме този модел в сервизния център, да. Много удобно, дига, смъкваш, данчо някой път направо сгубява компютъра прав. Ето, примерно, днес и вчера се занимава с заводняването на процесора на Окир в Хелиуса. Уникално го направи. Често казвам, много ми стана кеф, ама ще го довърши понеделника, че е отпуска 2 дни. И той работи прав. Каза човек, по-ми е удобно, защото там трябваше да се направи два ъгъла на 90 градуса, вика по-съм стабилен. Така че, това нещо е екстра. Удобно. Аз снимам в момента ревюто на Бенкито, казах ти, че ще го направя и хареса ми кадъра как стои да съм прав на него и монитора е пред мен. Така че наистина е много удобно. Значи аз го казвам ето от нещо тотално различна гледна точка. Нищо общо с гейминга. Ами аз си го взех това бюро, значи аз това не съм и компютрите на това бюро, ами на него снимам ревютата. То ми е бюрото, което виждате на основния кадър на ревютата. Той Рост ти каза, че на тебе 4 бюра ти трябва според него, така че да си знаеш. То да. Деца вика, като има повече, винаги можеш да го използваш. Да. Целта е да е компактно и да е удобно. Но да, с това бюро ми е много удобно, защото наистина вдигането и свалянето е супер удобно. Първо, за чисто и просто снимане на продукти. От една страна мога да сложа някакъв продукт и да го дигна, да пусна кадъра, да се снима и той да се появи, да изчезне. Мога да се приближа, както казах, отгоре и отдолу. Изобщо има супер много вариации, които мога да използвам с това, че това се вдига. Оттам нататък, нали, това, което ви казах, мога да снимам прав, мога да снимам седнал. Освен това, мога да го ползвам прав и седнал. Така че да, удобно е, но пък си идва на една ниска цена. На мене ми казва часовника, като стоя много, ми казва стендъп, така че точно това, което казва, че ако си на такова бюро, мога да си дигнеш. Mm-hmm. Нали, трябва да си прецим все пак и ни 50 см да имаш повече за кабелите. Трябва наистина да направиш сметката с кабелите, за да не привлечеш някакви неща. Така че това го има. Така че тук реално основните елементи, и сега ще кажа кое нещо излишно дига цената. Имаме визия, имаме размер. Сега Митака Гаджев каза, че офисните бюра били по-големи от геймърските. По стандарт не. Само да кажа, че гейминг бюрото също, ако хората, които знаят, поздрави за Мартонико, компютърът стои долу в един шкаф и няма никакъв поток на въздух. Mm-hmm. Това са офисните бюра. Издържливост, пак казвам подсилен като килограми, ергономичността е с много спорен фактор, тъй като пък мога да кажа, че в офисните мебели та ергономичност се преекспонира, за да станат по-скъпи продуктите. При стола, това го виждаме, като пише ергономики, ще кажеш, че стола едва ли не ти прави мусака, нали? Така че това не го говорим. Регулируемостта е нещо много полезно. Не всички модели геймърски бюра го имат. Значи това, което видяхме първо ADA 3 на Thunder X е 399 лева. Mm-hmm. Същия вариант на Nitro Concept без екстрата за водоустойчивост, с пат идва той, без това за кръчета, е 286 лева. И няма отдолу тавата за кейбъл менеджмент. Тоест имаш разлика от 286 до 399. Размерът е същия.
килограмите са същи, но ето и тия дребни екстри са разликата, която нали, ти навежда нещата, докато големите бора, вече като твоето, цената им почва от 780 лева, ако не е електрическо, да, ако и ако е електрическо, абсолютно всичко друго е крачета, визия, едно и също. Просто имаш мотора, който дига и смъква нещата, е вече 900 и няколко лева. Да, да. Нали? Но аз пак ще задам въпрос. Колко пъти ти си смениш бюрото? Еми, по принцип идеята е да си вземеш и да си го ползваш. Нали? Така погледнато, ти правиш една инвестиция. Абсолютно. Също нещо го казвам и за гейминг стола. И за стола е така, абсолютно. Винаги казвам... Дългосрочна инвестиция. Абсолютно. Така че нали, това е и вече тия екстри, като вече при high-end гейминг бюрата, ето това, да, което го показва прас, много, много хубава картинка, имаш електрически модел нагоре-надолу, колко е дълго бюрото, т.е. колко минута можеш да си сложиш, пада дали го имаш или нямаш, поставката за чаша и това, което вдига ужасно много цената на едно гейминг бюро, и аз не го разбирам, е RGB подсветката. Значи, не мога да разбира защо ни трябва RGB подсветка на бюро, но повярвай ми, аз мога да ти кажа, че ние имаме в България продадени 5 RGB бюра на Thermaltake за по 2000 лева в бройката. През G-Play. 5 бройка. RGB маняци. Огромно бюро. И сега имаме на Core Master GD120 и GD160, които са малката и голямата версия с RGB. Значи само ще кажа, че GD120... Добре, яки ли са ти, разглабал ли си? Свети ли много? Ами свети, да. Свети си хубаво, да. Готино е. Но заради едно RGB... Да дадеш значи, още 1000 лева ами, отгоре. Ще кажа само, че значи, даваш ни 300 лева за RGB-то само. Само. Което е... А пък, ако е по-голямо бюрото, защото трябва да запуснат кабелите, става от 1000 лева това, което си взел, отиваме на 1700. Без пари са. Не. Но пак казвам, ето сега тук пича, нали, някой вика, струва колкото голф. За тия той пари е еликво. Той каза, да, голф, смисъл, да, на 2 бълък, смисъл... S-клас. Кара ли кажа, то си е за кеф. Абсолютно, смисъл, то си е кеф... Имайте преди, че бюрата, специално RGB бюрото, така нататък, това е за човек, който иска да си вкара допълнителна емоция, кеф му, иска да си го контролира и така нататък. Абсолютно, но това го виждаме и от Елгато с маса, левайтни китове, това и ти отзад си го залепил на тази марка, кажи, Nanoleaf. Nanoleaf, извинявай много, но е абсолютно и само за кеф. Смисъл, и не е ефтино. Абсолютно. Нали, и всеки вика, обаче пък за RGB бюрото, кой ще даде тия пари? То Nanoleaf, като замислиш отзад да си го направиш, една сума. Пращи, имаме ли още картинки? Дай. Да, ето ти. Ето, това ти е, това ти е на Core Master бюрото GD120. Това струва 780 лева, а голямо струва 1700. Е, мазно е с талент. Е, мазно е, матко. Сега извинявай много. Мазно е с талент. Готино изглежда, какво? Бъзва. Ето. CA Stick си е взел RGB вилици. И като бодни месо свети червено, като бодни грах зелено и така нататък. И пръчки RGB има. Всичко RGB има. Готино. Пак казвам. RGB-то си е списал, това нещо е доказано вече, че... Еми, тренд си. Само ще кажа, че Венцо, кой нам дали на линия, си поръча от една марка HyperCubes, или от една марка HyperSpace, си поръча два куба уникални, които рефлектират светлината от неговите... от неговото RGB, а той има невратен билд и се движи с фона на музиката. Имам го в телефона ми, ще го пратя. Уникално изглежда. Вика човек, ме ми е кеф. Наистина, тук говорим за кеф. Тук говорим за... ето го, Венци е тук, Венцок. Уникално е. Значи като... наистина е топ. Ма така бе, аз както си взех Nanoleaf, съм там в част от някаква група във Facebook. И има някакви откачени хора, буквално имат на всяка част от стената някакви светлини. Да. Така че, не трябва да ги, нали, не трябва, праси имаме ли още да кажа? Но... Давай. Давай, да. Що така плахо бе, пращи? Ей, това ти е бюрото за 280 лева, D12-ка, метални кърчета. Това Перси го сгуби. Ще видите как го сгуби. Пращи, дай. Ма защо?
Какво е направил персич? Ей, малко са, да. И ето го бюрото, което имаш ти. Ето това имаш ти. Електрическо бюро. Да, аз имам това, това което е изцяло с... Това е бюрото, което ние реално ползваме, да. D16E, точно това е, което ползваме. Да. Тук имаме разновидност от ThunderX3. Имаш екранче, което ти показва точно на колко си го дигнал и си го смъкнал. Моето е без екранчето. Да, но реално това сте моделите. Въпрос е, че това вече е един тренд. Не е нещо, което всеки ще скочи на него, защото имаш място, което не е винаги ти е пирам при мен е на един такъв ъгъл и всичко трябва ръчно да се направи. Да, не е гейминг бюро, ами. Обаче веднага ти казвам, отивам аз тогава при студиото, което ми стаят да направи и аз им казвам, искам бюрото да ми е така. И те в проекта му бяха сложили кутията да е долу. Викам, пичуе, кутията стои горе. Е, как ще стои горе? И аз им обяснявам. И те казват, колко килограма ще е кутията. И аз тогава си бях гласил Хелиоса. Викам, Хелиоса е 29 килограма без нищо вътре. Като това вътре става 38 килограма. И те, значи ни трябва да го подсилим. Ето, казвам ти го като, като обратна, като обратна връзка. Така че, това е как да кажа, нишата на гейминг бюрата, нали, което си е, сега никога няма да стане някаква огромна нали, ниша, но ти си доволен, ние тук го ползваме и сме доволни. Аз първам, когато снимам нещо прав, имам повече да показвам, го дигаме. Добре. Когато нещо първам ще снимаме на бюрото се смъква. Така че това си е удобство. Нали, лесно са мърда, не е толкова тежко. Спокойно един човек или два могат да го преместят. Докато знаеш някакъв път, офисните бюра са бая тежички. Да. Еба и на това основите не са му леки. Да, това е големия вариант, да. Но метал, но с някакси много масивни. На Запад направих си едно проучване да видя какво се продава на Запад. Смисъл, на Запад го казвам в хубавия смисъл на думата, защото на Запад искам така, че има скандални брандове, които правят геймърски бюра. Кво ли не измислят вътре? Вграждат хъбове, вграждат осветление. Да, има движение на ъгъла, има дето монитора, може да ти се отиде по-нагоре. В смисъл, наистина има страхотни марки. Който му е интересно, може да влезе в сайта на Overcookers.co.uk или на Keyskin Германия. Имат много варианти за бюра и има и ъглови. Ма не, като цяло, може би извън нашата част на света, къстъм бюра или да си направиш, да си поръчаш нещо, да ти бъде ръчно изработено, почти не се случва. Всички купуват готови. Затова има толкова разнообразни, откачени бюра, защото да, защото някой да те ръчно да ти изработи е много по-скъп. И съм дължен да кажа, моля ви, не си купувайте бюра, при които компютъра е долу. Да, моля ви се, защото това, значи, моя тика от сина на Марто Нико Алекс, той заради това нещо, което е изрязал, не може да си смени кутията, защото е тази кутия за този размер, което е преди години. Сега вече кутите са по-големи, нататък. Съответно потока му на въздух го няма никакъв, защото имаш кутия и зад нея имаш пак шкаф такъв, който е от двете страни. Мина това време, при което компютъра си стои долу, нали? Клавиатурата ти се вари отдолу като тарелка за хляб. Цак, нали? Тук са ти ръцете и мишката ти, така. Съвсем различни времена са. Да, в смисъл, трябва нали, това да го едно време по залите ковеш. Бюрото отгоре монитора, на тумбесте монитор и това дърпаш и играеш на... Да, гледай как се променят нещата. Така че, и аз пак кам, моето мнение е, че ако трябва да инвестирам в стол или в бюро, винаги ще инвестирам повече в стол, тъй като повече се използва за мен. Но смея да твърдя, че при положение, че имаме 4090, която е пасамак, ти трябва такава кутия, продуктите стават все по-тежки. Наистина, този момент с инвестирането в бюро, което е по-устойчиво, също го има като това. Безспорен факт е, че ако тръгнем да апгрейдваме или да сменяме нещо, то бюрото ще е най-вероятно последното. Факт, всичко, което да сменяме, но пък действително в един момент, в който пък сме сметнали, че всичко ни е подредено и ни е готино от към хардуер и от към нещата, които
като периферия сме си взели, наистина да помислиш да си подобриш цялостното усещане, си взимайки едно такова бюро, спрямо твоите нужди и твоите така изисквания, е много приятно. И да имаш такива различни марки, различни разновидности от към дизайн и функционалности е много удобно. Просто за мен, нали, тук, нали, темата е с какво са поръчни геймърските бюра, нали, споменахме ги параметрите. За мен определено вече си има такава ниша на гейминг бюрата. Пак казвам го ниша, mm-hmm, и ще си остане ниша, тъй като, нали, геймърски столове, тук много може да се говори по темата какво е гейминг стол и така нататък, но геймърски столове са много, много, много по-голям. Там вече мога да кажа и пазар и така нататък, но бюрото е едно добро допълнение, mm-hmm, което според мен ще продължава да си има така едно разнообразие. Абсолютно, да. Самия факт, че лоджите имат стол, нали, но нямат бюро, но HyperX и те имат някакъв стол, който го няма за България, но, нали, има такова нещо. Марките много, Color Master имат столове, много други марки също направят техни столове, но пък нямат бюра, също трябва да ти кажа, че това е, да, каквото идея, в крайна сметка си един мебел. Пазар, да, да. Да, да. Но пък явно го има, със сигурност съществува, да, така, да, че... Така че това съм сега. Добре, да, когато се питате колко време ще прекараш в Dark and the Darker? Ами не знам, с Вената и с Ники, че ще цъкаме по-късно. Ма колко време ще цъкаме, не мога да кажа, защото те първа за първи път и тримата ще пробваме играта. Елате да видите с нас. Това мултиплеер ли? Да, то е някакъв дънжен, в който трябва да оцеляваш. Тримата минаваме през някакви стаи, някакви чудовища ни убиват. Ще видим. Да. Бъде, не се играе на тъмно и с... Ще оцеляваме с... Да, и с гащи. Добре, окей. Okay. Добре, машини, след тази праще, след тази така приятна тема за геймърските бюра и срадам, че праз оцеля. Правим една кратка пауза и след това тук ще си говорим за Hogwarts Legacy, както разбрахте от новините, осмата, нали правилно казвам, в Steam игра по 8 или 7 в ранглистата на Steam за всички времена по брой играчи едновременно. Каква е магията на Hogwarts Legacy, кой дом е, ще има ли изненари и така нататък след рекламите. Пауза.